Здравейте! Добре дошли отново в ефира на Дечко БГ. Изключително съм щастлива да бъда сред вас. Темата на нашата лекция днес е първи грижи за новороденото в болницата и у дома. За тези, които не ме познават, казвам се Анелия Хариева. Педиатър съм в медицински център към обширогинекологичната болница Майчин дом във Варна. Темата за първите грижи на новороденото е една от най-дискутираните в училищата за бъдещи родители. Моята цел е да намаля вашите притеснения за това какво ще се случи с вашето детенце веднага след раждането, какво ще му бъде направено и съответно вие да се чувствате малко по-спокойни, когато останете с него сами в къщи, след като са си заминали хората, които са полагали специализирани грижи за него в болницата. Бих била благодарна, ако задавате някои въпроси, на които бих могла да отговоря. Не се притеснявайте да питате, тъй като грижите колкото и да са познати, толкова винаги ние имаме какво да ви кажем. И така. Какво обхваща първо периода на новороденото? Това е момента от раждането на вашето детенце до края на първият месец. Чисто в педиатричната област това е до 28-я ден след раждането на вашето дете. Грижите за нашите деца продължават цял живот, но този период е изключително важен за вас и за вашето дете. Вие тепърво ще свикнете с някои негови особености. Най-общо казано, едно доносено новородено е между 2500 и 4500 грама. Неговите крайници са в физиологичен хипертонус, т.е. те са свити към тялото. Всяко новородено се стреми да вземе позата, в която е било вътре отровно в корема на майка си. Има относително голяма глава, върху която са разположени двете фонтанели. Защо ги споменавам? Защото това е тема, която обикновено притеснява бъдещите родители. При новороденото има една особеност на кожата, а именно, че тя е много богато кръвоснабдена и много лесно роднима. Тя е податлива към инфекции, което налага и малко по-стриктна хигиена и особени грижи за нейното поддържане. И така, какво се случва с вас? Вие сте в родилна зала, дошъл е момента, в който вашето мило същество ще излезе на бял свят. Веднага след раждане на главичката, на първо място ще бъдат освободени дихателните пътища на бебенцето. Това се извършва с една много тънка и финна тръбичка. Освобождават се дихателните пътища от околоплодните води и евентуално екскременти, които биха могли да попаднат по време на родовия процес. Защо обръщам внимание на това? Вие ще бъдете хора, които се суетят, които бъркат с една фина тръбичка в нослето и в устичката. Не се тревожете, това е родинна манипулация, особено при децата, които се раждат по оперативен механизъм. След като се освободят дихателните пътища, разбира се, аз говоря доста по-бавно, колкото се случва всичко това, но след като се освободят дихателните пътища и бебето излезе на бял свят, се клампира пъпната връв, тя се прирязва с инструмент, след което вие чувате гласа на вашето детенце. Една грижовна акушерка го взема, следва първата баня, която цели да бъдат отстранени някои от околоплодни води и кръвни материи, които са попаднали върху кожата на бебенцето. И детето ще бъде предадено на лекар, педиатър, неонатолог, който ще направи първият преглед. Този първи преглед цели да установим някои видими малформации и да ви кажем, че вашето дете е здраво. Не се тревожете, рутинна също процедура, присъствието на лекар, педиатър е задължително по време на раждането на детенцето. След като го прегледат, ще бъдат определени някои антропометрични показатели. Какво ще рече това, колко тежи, колко е високо бебенцето, каква е обиколката на главичката, гърдичките, една по-особена
мярка, така наречената седалищна височина, която има значение за нас педиатрите. След като се определят и тези показатели, се превързва пъпчето, вече с една специална щипка, както е известна между родителите, или при нас се нарича клампа. Превързва се пъпчето, обича се детенцето и то се поставя в специален кът за новородени. Това е практиката в Република България. Задължителен е престоят на новороденото в този кът за новородени. Продължителността на този престой е 2 часа. Методът на работа в различните болници е организиран по различен начин. Искам да ви обърна внимание, ако вие искате да осъществите ранен контакт с вашето дете, този ранен контакт има особено голямо значение за кърменето. И то за успешното кърмене по-нататък. Бихте могли да предупредите екипа, който води раждане, че желаете да сложите бебето на гърда по-рано, преди то да бъде отделено в този кът за новородени. Знаете, че рефлексът на сукане е най-силен през първите 30 минути и ако всичко при вас и вашето дете е нормално, желателно е да използвате този период. Престоявате 2 часа, вие в родилна зала, а бебенцето в къта за новородени. Престоя в къта за новородени се налага с оглед първо по-лесна адаптация, там се поддържа малко по-висока температура, отколкото в помещенията на родилно отделение. И на второ място, за да бъде наблюдавано евентуално за някакви инциденти, които биха могли да настъпят веднага след раждането. След като сте престояли 2 часа, бивате приведени вече в самото отделение. Най-вероятно бебето ще бъде при вас, във вашата стая. Какви грижи ще се полагат вече в родилно отделение? Ежедневно ще се полагат грижи за кожата, пъпчето и гениталията. Ще имате ежедневно преглед от лекар-неонатолог, който е задължен и не означава, че на детето му има нещо. Това е рутинен преглед. В Република България е задължително поставянето на 2 имунизации по време на престоя ви в родилно отделение. Първата от тях е против хепатит Б и се поставя след 24-я час. Втората ваксина е против туберкулоза и се поставя след 48-я час. Освен тези 2 задължителни ваксини, при здраво новородено бебенце след 72-я час се прави едно изследване. Това изследване от скромната ми практика съм забелязала, че много притеснява майките. Така нареченият скрининг за генетични заболявания. Скрининга се прави за 2 заболявания – хипотиреоза и фенилкетонурия, заболявания, които при своевременна диагноза са лечими. Обикновено получавам въпроса, кога ще получа резултат. Резултат вие няма да получите. Всички изследвания, независимо къде живеете в България, се изпращат в централна лаборатория в София. Резултат се получава, ако случайно има отклонения от нормата. Тоест, желателно и вие да не научавате какво е резултата от това изследване. Престоя в родилно отделение е изключително ценен за вас, с оглед на това да получите информацията, която не сте успели да съберете преди раждането. Да помолите медицинският персонал да ви помогне за техниката на кърмене, поддържането на лактацията и съответно да ви обучат на някои основни умения. Искам да обърна внимание на една особена категория бебенца. Това са така наречените рискови новородени, за които полагаме малко по-особени грижи. Рискови новородени са децата на майките с захарен диабет, на майките, които с високо кръвно, при двуплодна бременност бебетата се водят рисково новородено инвитро. Т.е. има някаква причина от страна на майката, която би застрашила бебето. Тези бебета подлежат на малко по-специфично наблюдение. Не се тревожете, ако вашето бебе е такова. Целта на тези грижи е да се подпомогне тяхната по-добра адаптация.
Обикновено на такива деца през първите 24 часа се проследяват жизнено важните показатели, а именно по сърдечна дейност. Това става с поставянето на монитори, които следят сърдечната дейност и дишането на бебенцето. На тези дечица им се осигурява топлинен комфорт, а обикновено те се поставят първите 24 часа в кувьоза, за да са в среда близка до тази, в която са били вътре отровно. Освен това може да се подпомогне корекция на алкално-киселинно равновесие, някои лечебни мероприятия, по-специфични изследвания. Това ви го казвам, за да не се тревожите, ако имате рискова бременност. Това са рутинни мероприятия при такива деца, с оглед да се подпомогне тяхната адаптация и, разбира се, да се изключат някои проблеми, които биха настъпили при тях. И така, били сте в болницата, били сте в ръцете на хора професионалисти, сега сте си вкъщи с вашето мило същество. От тук нататък грижите са изцяло ваши. Около какво трябва да се въртят те? На първо място, поддържане на нормална температура, нормална телесна температура. На второ място, профилактика на кожните инфекции чрез осъществяване на адекватни грижи за кожата, грижите за пъпния остатък и за пъпната раничка, хигиената на очите, ушите и нослето. И още едно нещо, на което аз бих искала да обърна внимание, това е храненето на вашето дете. Рядко се обръща на нея внимание, когато се говори за първите грижи. Мисля, че това е едно от най-важните неща, които определят по-нататък правилното развитие на вашето дете. Периода на новороденото е изключително важен, особено за кърменето. Аз няма да говоря в подробности на тази тема, тъй като тя е много обширна и е предмет на отделна лекция. Но така или иначе, имайте в ума си една лампичка, която да ви напомня и за храненето на вашето дете, че всъщност то е едно от най-важните неща. И така, как да осигурите температурен комфорт? Температурата в помещение при здраво доносено новородение е около 21-22 градуса. Разбира се, при средна влажност на въздуха между 30 и 60%. Ако вашето бебенце е недоносено, температурата трябва да бъде с 2-3 градуса по-висока. Ако поради някаква причина не можете да осигурите тази температура, то най-коректно е да я коригирате чрез облеклото. Тоест, съответно да облечете или да съблечете вашето етенце според сезона. Помнете, че новородените са с постоянна телесна температура. Не дейте да обличате детето повече, много повече или много по-малко от вас. В общи линии водете се по температурния комфорт, който изпитвате вие. В началото на лекцията ви обърна внимание, че кожата на новородените е малко по-особена, по-кръвоснабдена, доста по-ранима, повърхностният слой, наречен епидермис, е доста по-тъничък и тази кожа е доста по-податлива на инфекции. Как да се грижите за нея? На първо място ще започна от лицето, следвайки анатомията на тялото. За лицето не е необходимо да полагате някакви специални грижи. Достатъчно е един път в деня да го почистите с водичка. Обикновено това става, след като се приберете вкъщи от разходка. Почистването, ако се притеснявате, може да стане и с едно помощно тампонче, напоено с преварена водичка или с специалните флуиди, които се използват за тази цел. Просто оттрийте кожичката внимателно. Често ми питат родителите дали да мажа лицето с някакъв крем. Не е необходимо. Лицето не се маже с крем, с изключение на периодите от късна пролет до ранна есен, когато слънцето е доста силно и би наранило нежната бебешка кожа. Тогава се препоръчва да използвате слънцезащитен крем, като фактора на защита би трябвало да бъде над 50.
зимните месеци трябва да използвате крем, който предпазва от студа и вятъра. Какви грижи трябва да полагате за изцяло за главата? Споменах също за фонтанелите. При доносен воден, голямата фонтанела е с ромбовидна форма, около 20 на 20 мм. Тя е отворена и нейната функция по време на раждането главата да намали своя обем, така че да може да мине през тесните родови пътища. Обикновено младите родители се тревожат и изпитват притеснение да обгрижват тази област. Не се тревожете, фонтанелата и обикновено притеснението е за мозъка, който се намира в главичката. Фонтанелата достатъчно защитава мозъчните структури. Грижете се спокойно за тази зона и изобщо не я третирайте като стъклена чаша. Единствено би трябвало да я пазите от остри предмети и наранявания, но това, слава Богу, в ежедневието ни трудно би могло да се случи. Всички родители се тревожат и от това, нали, да няма някакъв проблем и с главичката, тъй като за всички е известно, че бебетата не могат да си държат главичката изправена и не трябва да държат дълго бебето с виснала глава. И затова няма нещо, кой знае какво, което да ви тревожи. Единственото, което трябва да знаете, е, че трябва да придържате бебенцето внимателно, така че главата му да е изправена и да няма резки движения в областта на вратленцето. За бебетата, които имат косичка, използвайте изливно средство и разресвайте тази коса. Това е своеобразна профилактика на така наречените млечни корички. Ежедневното разресване на косичката със специална четчица или гребенче до някъде предотвратява тяхното образуване. Ако въпреки това детенцето има млечни корички, това рядко се случва в периода на новороденото, по-често е в следващите месеци, но все пак ако са се образували малко по-рано, използвайте специалните препарати, които се предлагат за тяхното отстраняване. Ако те продължават да стоят на главичката, обърнете се към лекаря, на когото сте се доверили. И така, чисто анатомично следващата зона е областта на пъпчето. Пъпният остатък и пъпната раничка. Тема, която също много притеснява. След изписването, когато сте в домашна обстановка, трябва да почиствате пъпчето много внимателно при всяка смяна на пелената. Почистването става с спирт единствено. Докато не е паднал пъпният остатък, трябва да става отвътре навън, така че да не внесете допълнително от кожата инфекция навътре. Задължително е почистването на пъпчето и вечер, след като сте изкъпали бебенцето. Ако на пъпната връв има конец, понякога в родилните отделения при бебетата с по-дебела пъпна връв завързваме едно конче, което трябва да се затяга в домашна обстановка. Значи, връзването е както се връзва обувка. Не е нищо специфично. Вие трябва да стягате този конец също при всяка смяна на пелената. Целта е по-бързичко да отпадне пъпният остатък. След като отпадне пъпният остатък, решавате къде ще хвърлите пъпа и продължавате да си грижите за пъпната раничка. Тя все още ще си секретира. Ще има корички, понякога може леко да кръвне. Това са нормални неща. В някои случаи се вижда като бяло петънце, много често родителите го приличават на гной, това не е гной, а просто си е част от зарастването на пъпа. През този период, докато пъпчето стане нормално като на възрастен човек, продължавате също да почиствате преди всяка смяна на пелената. Така, почистили сте пъпа и следва една много деликатна зона, зоната под пелените. Какво трябва да правите там? Дупето и гениталите се мият при всяка смяна на пелената. Особено това важи при момиченцата.
Ползването на кърпичките не е желателно за ежедневна употреба. Кърпичките са за разходка, за бърза употреба и така нататък. Задължително мийте дупето на течаща вода, ако се измива и с сапун. При момиченцата има риск, тъй като уретрата е много късичка, има опасност при недобра хигиена инфекцията да премине към инфекция на отделителната система. Така че грижете се за тази зона. След като измиете, подсушавате много внимателно дупето, особено гънките. Това са слабините, при момиченцата зоната под тестиите. След като подсушите, слагате крем против подсичане. Този крем има функцията да предпази бебето от дерматит, така нареченият памперс дерматит. Целта на този крем е предпазване. Той няма лечебна функция. Слагайте го винаги, защото когато дерматита тръгне, оттам нататък тези кремчета не помагат. Лечението е доста по-специфично и по-неприятно. Какви видове пелени ще изберете? Имате свобода на избор. Има еднократни пелени, има многократни пелени. От еднократните пелени има такива, които са екопелени, има и стандартни пелени. Тук може би е място да вмъкна и една забележка, а именно бихте могли да започнете през този период така наречената естествена бебешка хигиена или приучаване на бебето да извършва физиологичните си функции на място извън пелената. Също широка тема, която може би е въпрос на следващи лекции. Има достатъчно информация в интернет, ако желаете да се спрете на този начин на поддържане на зоната под пелените. И може би това бяха рутинните грижи, които ще правите през деня, преди всяко хранене на бебенцето, дошъл е момента да го изкъпите. Кога ще го къпите е въпрос на лична организация и на разбиране в семейството. Дали това ще бъде сутринта, дали ще бъде на обед или вечерта, е ваш избор. Важното е да ви е удобно, важното е да се чувствате спокойни. Ако има някой, който да ви помага, той да е с вас и да му е удобно също. По-важното е да знаете, че бебето си изгражда един биологичен ритъм и в общи линии не е добре да променяте драстично времето на къпане. Какво трябва да направите? На първо място температурата в помещението. Стандартно температурата в помещението трябва да бъде с 2-3 градуса по-висока от температурата, в която пребивава през деня бебенцето. Тоест, ако през деня е 21-22 градуса, за къпане да е около 24-25 за доносено новородено, а при недоносено с 2-3 градуса по-висока. Пригответе си всичко необходимо преди банята. Това включва измивно средство, дрехите, които ще облечете, пелените, клечките за почистване на очичките, за нослето, тампончето за почистване на пъпа, спирта, който ще използвате, лосиона с който ще, или олиото, с което ще омазнявате тялото, гребенче, четка, абсолютно всичко необходимо. Недопустимо е да изкъпите бебето и да се сетите, че нещо сте забравили, да отидете да го вземете, а бебето да стои отгоре върху плота. Понякога бебетата са доста непредвидими и би могло да стане неприятен инцидент. Така. Къпането, докато падне пъпчето и докато зарасне пъпният остатък, става на течаща вода. Мисля, че в родилно отделение е най-добрият вариант да ви се покаже точно как да хванете детето и как да го изкъпите. Така или иначе не трябва да има киснене на пъпчето във вода в началото. Къпането започва от главичката към петите, сапунисвате телцето, като съответно в същата последователност и изплаквате по чешмата детето. Ако
нямате възможност да го изкъпите под самата чешма, някой би могъл да ви полива с кана или нещо друго, което би било удобно. Нещо, на което искам да ви обърна внимание, ако къпите детето под течаща вода, има предвид от водопроводната мрежа, винаги слагайте ръката си между вас, между него и водната струя, тъй като промените в налягането на водата биха могли рязко да понижат или да повишат температурата на водата, при което да настъпи изгаряне или охлаждане. Температурата на водата е около 37 градуса, тъй като едва ли винаги можете да използвате термометър. Пробвайте водата с вътрешната страна на лактата си. Телесната температура е 37 градуса. След като си изкъпите бебенцето, вие го подсушавате много внимателно. Подсушаването не трябва да става с търкане, а с попиване, за да не нараните тази кожичка, за която вече споменах, която е много нежна. Внимавайте в гънките, зад ушичките, вратлето, мишниците, слабините, кръмчетата споменах под тестиците. Подсушавате бебенцето, след което почиствате ушичките с клечките с ограничител, но сленцето, ако има влязла вода, може да го почистите или с помощно фитилче, направено на ръка, или с обикновена клечка за уши, с която да попиете водичката. Следва почистването на пъпчето и омазняването на телцето. Какво ще изберете за омазняване? Това е въпрос на сезон и въпрос на консултация с педиатра, който ще дойде на първо посещение при вашето дете. След като омазните детенцето, слагате под пелената крем против подсичане и пристъпвате към обличане на детето. След къпането и обличането следва един изключително приятен момент и това е храненето. Тема, която ще се разисква по-късно и е разисквана вече в ефира на Дечко БГ. Надявам се да съм ви била полезна. Моля, ако имате въпроси, задайте ги. Аз ще погледна един въпрос. Мария Даскалова. Здравейте! Искам да знам малко повече за отношението, което трябва да вземам по отношение на лесно ранимата кожа на бебето. Скоро ще ставам майка за първи път и къпането е всичко свързано с хигиената на бебето. Е важно за мен. Благодаря! Здравейте, Мария! Аз мисля, че частично отговорих на този въпрос. Днес на първите грижи са изключително важни. Надявам се да не е останало нещо, което да ви притеснява. Ако въпреки това не съм била достатъчно изчерпателна, моля ви, попитайте пак, ще ви отговоря. Пожелавам ви лека бременност, леко доизкарване на бременността, леко раждане и много приятни мигове с вашето дете. Благодаря.